Подкастът се излъчва със съдействието на витаминни води на компанията за бутилиране на вода Михалково. Витаминните води на Михалково се произвеждат с изворна вода Михалково, чиста планинска вода от Родопите. 4 вкуса, натурални аромати, без съдържание на захари, подсладители с стевия. Те са единствените витаминни води на българския пазар с съдържание на хром. Хромът допринася за поддържане на нормалните нива на глюкоза в кръвта и намалява риска от развитие на инсулинова резистентност и диабет тип 2, като подобрява ефективността на инсулина. Витаминните функционални напитки с 4 вкуса: зелена ябълка и лимонена трева, манго и праскова, вишневи цвечета и бъзов цвят, боровинка и ванилия. Витаминните води на Михалково не са просто напитки, те са начин на живот. Перфектни са за хора с активен динамичен ден, спортисти и любители на фитнеса, студенти и офис служители, които търсят свежа алтернатива на енергийните напитки. Всички, които искат да поддържат здравословен баланс без компромис с вкуса. Здравейте, скъпи приятели! Това е поредното издание на подкастът на Топ Спорт без резерви. Докато всички гледат към спортист на годината, ние обръщаме внимание на млад спортист на годината. При нас специално на гости ни е Снежана Иванова от Виаспорт, организатор на млад спортист на годината. Приятно ми е да се запознаем и да ви посрещна и да говорим за бъдещето на България и за тези деца, които утре други ден ще говорим за тях като за спортист на годината. Здравейте, и на мен ми е много приятно. Радвам се, че отделяте внимание на тази анкета, защото наистина младите спортисти са бъдещето и това го доказва вече много спортисти, които са минали през нашата анкета и след това са пробили в мъжкия и женски спорт. Как се роди тази идея да има отделна награда за млад спортист на годината и какво липсваше в публичното внимание преди да я създадете? Нека тук да обърнем внимание, че вие сте наш колега журналист и сте доста запозната с всеки отделен спорт и не само вие сте доста близко до спорта. Да, точно така е. С колега, с който работихме заедно преди години, аз бях в Монитор, той беше в Телеграф. Тогава и двамата спортни журналисти, двамата виждахме, че не се отделя внимание на детско-юношеския спорт, а там има сериозно развитие, сериозен потенциал и в края на крещата това е основата на спорта ни. И с него през 2009 решихме да направим сайта за детско-юношески спорт, който тогава беше и все още, бих казала, единствен сайт, който обръща внимание само на детско-юношеския спорт. И видяхме, че започна сериозен интерес към сайта. Тогава хрумна и на двама ни идеята, че след като има спортист на годината, защо пък и ние да не се опитаме да направим такава десетка на младите спортисти. И първата класация направихме през 2011 година. Тогава беше само златна десетка и наградихме призьорите в Музея на спорта, където смятаме, че всеки един от младите спортисти трябва да мине да се запознае с историята на българския спорт. И от тогава неизменно 14 години, това ще е 14-то издание на анкетата, не сме правили класация само по време на пандемията 2020, когато нямаше просто никакви състезания. И през годините непрекъснато сме надграждали. Година след като стартира анкетата, въведахме и категория за отбор на годината при подрастващите, а една година след това и за треньор на годината. И така днес вече наградите са доста повече. Различни организации също се включват в награждаването, но за това ще ви разкажа по-късно. Има ли категория в спортист на годината, млад спортист на годината или тя не е достатъчна? Ние определяме всъщност спортните журналисти, направихме го точно по аналог на голямата десетка на спортист на годината. Така го направихме и ние. Гласуват единствено спортните журналисти и се формира голяма златна десетка. Естествено излъчваме най-добрия спортист на България при подрастващите до 19 години. Така че да, има победител в анкетата и съответно до 10-то място награждаваме останалите класирали се. Ако правилно ви разбирам, си го организирате вие от Виаспорт. Имате ли подкрепа от държавата, защото това е голяма церемония? Трябва да посрещнете тези хора, трябва да награди, както точно така, да. Изцяло Виаспорт организира анкетата. През годините сме имали в различна степен подкрепа от държавата. Смея да твърдя, че да, повечето министри на спорта са реагирали по един или друг начин и са ни подкрепяли. Било то морално, било то с плакети, било то по някакъв друг начин. Тази година сме изключително благодарни, че министър
министър Пешев откликна на желанието ни да направим колкото се може по-голяма церемония, така че Министерството и Спортният тотализатор ще помогнат на анкетата, включително и Столична община се включва в наградите, така че тази година наистина всички обществени организации се отвориха. Дори за първа година Асоциацията на българските спортни федерации ще връчи по време на нашата церемония своя награда за федерация, която работи най-добре с подрастващите, което също е едно надграждане в нашата класация. Да, защото аз така обявих и изданието днес. За да имаме някакви резултати, за да имаме добри спортисти, трябва да обръщаме внимание и на младите, което е хубаво, нали, че сте си отворили очите и ви помагат. Като гледате номинациите тази година, кое ви прави най-силно впечатление? Нивото на резултатите или развитието на самите деца спрямо минали издания? Да ви кажа честно, аз правя вече 15 години тези номинации. Всяка година ми е все по-трудно да определя, да събера най-заслужилите, защото винаги има някой, който си пропуснал, тъй като се оказва, и това е изключително така добър знак, оказва се, че в детско-юношеския спорт, нали, до 19 години, където вече имаме и така изявени спортисти на юношеска и младежка възраст, успехите са наистина много. И при нас винаги е имало, в смисъл при нас говоря в десетката на младите спортисти, винаги е имало много по-сериозна конкуренция за призовите места, отколкото имало е години на спортист на годината, където се чуеш просто кой да вкараш в десетката. Добре, какво става с тези децата, не може да стигнат до десетката на млад спортист на годината? Вие казвате, имаме много деца, къде изчезват? Къде изчезват? Те не изчезват, ясно, но за да стигнат до спортист на годината, нещо някъде се къса. Това е големия проблем на българския спорт от много години. Все повече го забелязвам, че това е проблем на обществото, защото спортът е отражение на обществото като цяло. Именно този преход от младежка към мъже и жени възраст е най-трудният не само в спорта, но и като цяло в реализацията на младите хора, според мен. И точно тук държавата и всяка една институция би трябвало да намери някакъв по-различен подход, за да може да задържи тези млади хора, да им предостави някакви средства, с които не просто да преживяват, а наистина да живеят нормално и да могат да се отдадат на това да тренират усилено, защото вече в мъжкия спорт, в мъже и жени, в елита на Европа, да кажем, и на света, е много трудно да се пробие и човек не е ли целенасочен, няма ли подкрепата, няма ли гръб зад себе си, било то финансов, нали, за морален не е само достатъчно, защото в край на краищата спорта е изключително комерциална дейност и всички в целия свят правят спорт с много пари. Така че България не се ли отвори, не предостави ли това развитие от младежка към мъжка възраст, много трудно ще запазим тези таланти. Наскоро, ако ми разрешите, даже имаше един призив, тъй като аз съм бивша лекоатлетка и така атлетиката ми е в кръвта, както се казва. И наскоро едно от много талантливите млади момчета на България, което тренира в Ямбол, от Ямбол завърши миналата година и сега една година просто няма средства, за да продължи нормална подготовка. Принудено да започне някъде работа, за да може все пак да се издържа и това е големия минус на цялата ни система. Там се къса нишката, защото аз споменах и преди малко, Мис България ни беше на гости, тя е волейболистка и момичето каза, не съм приела трансфер в чужбина, защото реших да остана в България, за да си завърша образованието, тъй като нали, трябва да прави нещо след като свърши с волейбола. Да, точно така и това е проблема, че когато ти се отдадеш изцяло на спорта, загърбваш и образование, загърбваш и друга кариера и в един момент, когато вече нали, не си на възраст да продължиш в елитния спорт, спортът изхвърля един вид и ти ставаш малко неориентиран в обществото. Те първо трябва да започваш да се ориентираш какво да работиш, как да го работиш и това е наистина сериозно. В този период трябва да има сериозна подкрепа от държавата. Добре, аз не мога да си обясня лично за себе си каква е работата тогава на тези федерации. Казвате сега за момче, което, щом го споменавате, явно наистина е имало заслуги и приноси и в момента ще трябва да се откаже от спорта.
за да се изхраним. Каква е работата на тази федерация? Не е ли да му помогне по някакъв начин, ако не финансово, нали, поне да му подсигури къде да тренира или екипа, или... Да, разбирам. Ами, за жалост в България напоследък забелязвам, така да не кажа гръмки думи, но все повече федерациите се превръщат в мащеха, а не в майка на спортистите. Да, има изключения и те се виждат ярко, но има и много федерации, които просто не намират лостовете, не намират средствата, не намират механизмите, с които да задържат и да подкрепят спортистите си. И колкото и, нали, защото дори някаква минимална стипендия да се дава на младия спортист, тя в много случаи не е достатъчна само за да води подготовка, камо ли за да живее нормално. Така че не мога да кажа, всяка федерация сама определя политиката си, сама определя как да подкрепи, нали, спортистите си. За мен не е редно една федерация да дава, примерно, бонуси, стимули само при резултат, защото докато се стигне до този резултат, се иска неимоверна подкрепа, за да се стигне до него. И точно в този период на израстване би трябвало тогава там да е съсредоточена усилията и на федерацията, и на държавата. То нещо, което няма абсолютно никакъв смисъл да го казвам, но все пак ще го кажа. Ние видяхме коя федерация какво върши през тази година. На фона на скандалите в леката атлетика, ММА, пропускам... Къде ли не? То навсякъде просто. Пропускам нещо много важно в момента. Щангите, разбира се, на фона на тези скандали Федерацията по волейбол ни донесе най-голямата радост. Но Любо Ганев излезе и каза с колко много труд, колко много пот е ходил, нали, да търси пари, за да може да има резултати. И точно това е голямото предимство в Федерацията по волейбол. Предимството на волейбол е, че те се обединиха. Въпреки различията си, въпреки личностните конфликти, които ги има на всяко едно ниво, във всяка една федерация, повярвайте ми, страшно е на междуличностно ниво конфликтите, но волейбол успяха да се обединят в името на това да развиват волейбол. Никой не работи в федерациите, за да се обича с колегата си или да бъдат приятели, но просто когато виждат, че само като единство могат да помогнат на подрастващите и по принцип на волейбол, успехите не закъсняха. Тук да ме извинят, разбира се, забравих да спомена и Федерацията по художествена гимнастика, точно Невяна Владинова ни беше на гости и каже същото като вас. Имаме различия, но ги загърбваме заради спорта. Да се върнем все пак на анкетата. Аз знам, че с вас имаме какво да си говорим и можем много да си говорим. Но какво стои все пак зад огромното изкачване на таланти като Иван Иванов, който миналата година, поправете ме ако греша, но в спортист на годината беше след 10, около 20-та позиция, 17-18 място. Александър Василев, Никола Цолов и Симеон Николов, които миналата година, нали, бяха по-назад, а тази година са сред фаворитите. Ами, израстването на всеки един спортист стои много труд и много даденост, така че то не е, нали, няма гаранция, че ако миналата година си бил на някое място, тази година няма да прогресира, защото това е цяла година развитие. Особено в детско-юношески, в младежкия спорт, това е много време, в което ти се развиваш доста бързо. Ако забележим, че при мъжете и жените, примерно, може една година нищо да не се случи, то при подрастващите за една година е доста дълъг период и се очаква и се така прогнозируемо е, че когато ти работиш целенасочено и имаш почва за развитие, той неимоверно ще дойде. А що се отнася до местата им в класацията, то е отражение на представянето им през годината. Никола Цолов миналата година беше трети в класацията, също дойде на награждаването и тогава се зарече. По-предната година, фактически преди той, беше в някъде 8 или 9 място, точно ще излъжа, но отново беше в десетката и миналата година каза: до година ще съм последна година на 19 години и ще спечеля. Така че да видим. Много ще му е трудно, нали? По никакъв начин не искам да му уважавам неговите постижения. Голяма, що се касае до прогреса на Иван Иванов, особено това също се дължи на изключително много труд. Както знаете, той тренира в Академията на Рафа Надал, изцяло е отдаден на това, така че когато имаш талант и влагаш необходимото количество труд, то успеха идва рано или късно.
интересно. Нека да се обърнем към нашите колеги журналисти. Гласуването е до 18, Да, нали точно така? така. Нека да помислят, не остана много време. Наистина ще ни е много трудно. Да, наистина, защото освен тези фаворити, които изброявам, докато правих номинациите, се убедих колко много деца има, които заслужават да попаднат в тази десетка, но просто може би заради това, че знаете ли, спорта все пак е въпроси на имидж. Когато дадена федерация, когато дадени личности не правят достатъчно за това да популяризират те самите своя спорт и своите герои, то няма как и колегите журналисти, тъй като все пак не се обръща за жалост чак толкова голямо внимание на детско-юношеския спорт, няма как и колегите журналисти да оценят техните успехи. И в много случаи и федерации, и колеги, които са близо до даден спорт, проявяват така, сърдят се, че не са им попаднали децата в десетката. И аз им казвам, вижте, това е ваша грижа. Популяризирайте тези деца, за да може колегите да ги знаят и да може съответно те да получат повече гласове в анкетата, защото наистина имаме много световни, европейски шампиони, медалисти от големи първенства в детско-юношеския спорт, в бойните спортове има голям бум, така че в гимнастиката също има много деца, които заслужават, но така или иначе бройката е ограничена за жалост. Аз така се порових преди няколко месеца и разбрах, че и в леката атлетика имаме доста медали, но те не стигат до нас. Специално за тази възраст съм отличила 2 момчета, които станаха медалисти на Европейското първенство за юноши и девойки, защото при нас границата е 19 години. Хубавото е, че има много младежи на 20, 21 до 23 години, които също имат много успехи, но за жалост вече излизат от възрастовата граница, но пък така, тези успехи не останат незабелязани и сега съм много доволна, че ето днес беше обявени носителите на ИКАР и тези, които ще получат специални награди сред наградените от управителния съвет на Асоциация Български спорт и сред тях има много младежи, включително и Тервел Замфиров, който излезе, той е 20 годишен вече и излиза от нашата класация, но пък за радост сестра му, извинявайте, която е едва на 16 години и също е една от претендентките за топ 3 в златната десетка. Това щях да ви питам, някой, който е печелил приза при вас, след години печелил ли е спортист на годината? Спортист на годината не, но само ще ви кажа, че първият носител на наградата е Владимир Зографски, който в момента продължава да се състезава и в момента е един от асовете ни за предстоящата зимна олимпиада. А Карлос Насар печелил ли е млад спортист на годината? Карлос Насар не е печелил, 2 пъти беше втори, още като изгряваща звезда. Имам така малко неприятна случка с него, защото той отказваше да приеме второто място и не идваше лично да си вземе наградата, защото още тогава беше решил, че трябва да е номер 1. И, той доказа, че е номер 1. Той доказа в спорта, че е номер 1, но човек трябва да се научава, че когато става въпрос за анкети, това е едно комбинирано, съвместно, субективно мнение. И в двата случая, когато той беше втори, имаше безспорен фаворит. И доколкото си спомням, единия път беше Петър Мицин, преди това не си спомням кой спечели, но знам, че фаворитите бяха безспорни и просто наистина нямаше как когато грабна олимпийската титла, май вече беше на 20, значи сега е на 21 просто тези големите му отличия вече не влизат в нашата класация. Вече са за спортист на годината. Спортист на годината, така че там ще може да... Ето, има за пореден път, за 3-та година, мисля, че получава големия ИКАР, днеска, които бяха обявени наградите, така че съм доволна, че оттам вече върви нагоре. А кои спортове според вас в момента дават най-много млади таланти и виждате ли някаква промяна в тенденциите през годините? Ето в момента има 2 номинирани тенисисти, примерно. Може и повече да са, не знам, Да, има едно момиче, което е номинирано, но аз винаги съм казвала, че номинациите не са ограничителни, защото всеки колега, който смята, че не са отразени успехите на някой спортист, който той лично познава, винаги може да гласува. Ние сме дали опция такава да се гласува за други извън номинациите. Може да се въведе ръчно? Да, разбира се, тъй като не претендираме, че сме обхванали абсолютно всички успехи. Ето, когато пуснах анкетата към журналистите, една колежка ми сподели, че има 12 годишно момче
в тениса на маса с европейска титла и световен медал, което аз съм го пропуснала, но винаги може да бъде добавен от колегите, които знаят за тези успехи. А що се касае до вашия въпрос, то е ясно, че волейбола върви най-добре като развитие. Те винаги са и миналата година, отбор на годината, станаха девойките до 18 години, тогава с треньор Антонина Зетова. Очертава се и тази година да бъдат фаворит номер 1 след световната титла, просто няма как. Тениса винаги е присъствал по един или друг начин. Но те са отбор. Те за отбор, да, но просто и индивидуалните награди. Алекс Николов е бил спортист на годината при нас, на младите спортисти, така че когато имаш и индивидуални, когато влизаш в идеалните отбори на европейски първенства, на световни първенства, няма как да не бъдеш номиниран. И тази година, благодарение на тези индивидуални награди, които спечелиха и част от волейболистките до 19 станали световни шампионки, те също попадат в индивидуалната класация, така че винаги има. Но като цяло забелязвам един неприятен отлив. Аз ще ви кажа, да, винаги и волейбола, и бокса, и леката атлетика, и тениса са имали представители в златната десетка на Нека да позна от кой спорт намирате отлив. В кой? Футбола. Футбола не бих казала, защото те никога не са били толкова да присъстват в анкетата. Номинирали сме, имали са частични участия, като отбор веднъж, като индивидуални един-два пъти, но за жалост намирам сериозен отлив в плуването и в борбата. А в плуването, където там имам най-много победители от плуването. Антони Иванов е печелил 3 пъти за млад спортист на годината. Йосиф Миладинов 2 или 3 пъти, 2 пъти със сигурност е бил първи, един път в тройката. И в момента много трудно намерихме кои пловци да номинираме за златната десетка. Не виждам шанс да попаднат в нея. И това ме притеснява, че плуването прави една сериозна крачка назад. Да, всичко е въпрос на поколение. Очевидно, нямаме така достатъчно добре развити юноши, но гледам, че и при мъже и жени тези спортисти, които ги споменах, и Йосиф Миладинов, и Антони Иванов, да не говорим, и Петър Мицин, който също е печелил анкетата, и те вече направиха своя отлив от големия спорт. Надявам се да не е постоянна тенденция. В борбата, в щангите абсолютно е същото. Борбата винаги са имали сериозно присъствие в младежкия спорт. Сега не, че нямат също номинации, но като цяло малко виждам сериозен отлив в тяхното развитие по този показател. Не знам на какво се дължи. Може би пак да се надяваме, че е просто моментно състояние на липсата на достатъчно таланти в тези години. То всичко се върти. Да. Поколенията се въртят. Кои са най-важните хора около тези млади спортисти? Треньорите, семействата или някой друг, който остава, може би, невидим за публиката? За мен най-важните хора, това са хората в семейството. Защото да, важен е треньора, важен е с какви специалисти работиш, но в младежка възраст най-важно е да имаш добра среда в семейството. Защото, честно да ви кажа, не са ли родителите тези, които да те заведат, да ти покажат спорта, да те насочат към него и след това да те подкрепят. Защото в много случаи това израстването на младите спортисти е изцяло ангажимент финансов на родителите. Нямаш ли родители, които да те спонсорират, за да участваш, особено в тениса, в всички спортове така, в индивидуалните особено. Нямаш ли зад себе си родител, който да има финансовата възможност да ти плаща и тренировките, и участието по турнири? Просто какъвто и талант да имаш, няма как да се случи, защото все още държавата не отпуска такива средства, които да могат да се развиват тези млади таланти напълно. Имате ли наблюдения върху много клубове? Чак наблюдение върху много клубове, да, имам, но не бих казала, че мога да обхвана толкова много клубове. Сега
участвах. Имам, разбира се, в баскетбол, тъй като дъщеря ми е тренирала баскетбол от детска възраст. Дъщеря ви също ли е тренирала? Да, точно. И продължава да... Сега не тренира в момента, но направи аматьорски отбор за жени, на който е менеджер, тъй като и се наложи да направи 4-та операция на колената и не спортува вече, но пък отново продължава да е близо до баскетбола, но тя е изминала абсолютно целият етап от детска до юношеска и младежка възраст. Била и част от националния отбор за момичета, така че покрай нея имам доста сериозни наблюдения върху клубовете, софийските и не само. В атлетиката също имам наблюдение на клубно ниво, как се случват нещата. И трябва да ви кажа, че няма ли ентусиасти в клубовете, които да развиват дейността, да събират деца, да намират финансиране, просто няма как да се случи спорта. Това ще да ви питам, но може би не е уместен този въпрос. От такава гледна точка, че всеки си има свой начин на работа, но къде най-смислено се работи с деца? Да ви кажа, от моите наблюдения установявам, че наистина в провинцията е много по-лесно да се работи с деца. Защото малко или много общините на местно ниво, бизнесите подкрепят клубовете и съответно е по-лесно да бъдат организирани децата. В София са много клубове. Във всеки един спорт клубовете са страшно много и дори въведените напоследък програми от Столична община за някакви финансиране на детско-юношеския спорт, точно на клубно ниво, са само частични и за жалост не могат да подпомогнат напълно клубовете. И това е по-трудна и логистиката в София, защото в големия град винаги е трудно. Децата са на училище, след това транспорт, докато стигнат, докато се предвижат и така нататък. Така че наистина моите наблюдения са, че колкото и да е много хубави бази се направиха и по провинцията. Има така основа за развитие на много, и честно казано и доста таланти в провинцията излизат за всеки един спорт, така че то винаги е било всъщност така и след това големите клубове, Левски ЦСК, тук столичните клубове събират таланти. Това е от край време, но като цяло по-лесно може би се работи на клубно ниво в провинцията. Аз точно това се сетих сега, като ви попитах преди малко и къде се къса нишката. Може би има прекалено много частни клубове, които дават началото до 18 години, да кажем, но след това не можеш да продължиш в този клуб. Те не предлагат друго развитие. Всички клубове вече са частни. И затова казах, че ако няма ентусиазма на хората, които стоят за тези клубове, на треньорите в тях, няма как да се случи. Но да, в провинцията, затова сте права, че в провинцията, когато, както казах, може да се развива на добра база детско-юношеския спорт, но когато децата завършат училище, всички отиват да учат по големите градове и тогава вече става невъзможно да се събира отбор на по-зряла възраст, примерно, или пък да се продължи работа в същия клуб със същия спортист. Така че да, това е една от причините да се скъса връзката между децата и младежите. Да, аз точно в момента така някак си като лична кауза съм го приела да видя къде точно се къса тази връзка, защото много хора излизат и казват, сега да не визирам за кои хора говоря, може би ще се сетите, с това, което имаме толкова, но не трябва ли ние да ги подготвиме все пак, за да имаме повече? И следващия ми гост, който е след вас, точно това ще говорим с него, как може тази пропаст да се запълни, за да имаме от млад спортист, вече да е номинирани за спортист на годината, да няма тази дупка. Това е най-трудният период. Просто трябва да се... Знаем всички, че, както казах и в началото, спорта е отражение на обществото, защото ето го сега и младите лекари протестират, тъй като нямат достатъчно добро заплащане, всички бягат в чужбина, за където взимат по-високи заплати. И може би това е причината и в спорта. Просто трябва да има някакво финансиране точно на тази пропаст, която е зейнала между когато завършиш училище и трябва да избереш спорта или някаква кариера или някаква работа, или ако тръгнеш и семейство да създаваш съвсем
съвсем е пък сложно как да го издържаш това семейство. Така че не е единствено проблем на спорта, е на цялото ни общество това да може да младия човек да се реализира. Защото ето наблюдавам и навсякъде, където отидеш, кандидатстваш за някаква работа. И навсякъде ти искат в CV-то да имаш поне 5 години стаж по специалността, примерно. Но как да си направил тези 5 години, като ти си завършил преди 1 година, примерно? Или избираш, работодателя трябва да има ясна перспектива, или да избере да развива тези млади хора, без да знае те после дали ще останат при него, но все пак това е едно вложение в млади таланти, в млади кадри, в която и да е сфера, или просто наистина търси хора с опит за сметка на младите. Това е големия въпрос пред обществото и така малко намесвайки днешната тема на деня, се видя и по протестите какво се случи, че излезнаха младите хора и те казаха: не, ние искаме да останем тук, но искаме да се развиваме по правилния начин. И надявам се много, че именно това младо поколение, което расте, което не знае толкова много за годините на прехода и за тези преди това, ще успее да наложи нов модел, не само на управление, нов модел въобще на живот в обществото ни, защото така е, поколенията се сменят, живота трябва да продължи и трябва да вървим в крак с времето. Ако погледнем... Изпуснах един много важен въпрос, извинявам се. Не знам даже дали може да ми отговорите на него, все пак да не наклоните звездница, все пак сте организатор. Кой млад спортист ви е впечатлил най-силно с характера си? А не само с резултатите. Знаете ли, ние имаме един специален приз "Воля за победа", който не влиза като гласуване сред журналистите, просто ние го избираме и там отличаваме деца, които са преминали през много трудности и въпреки всичко продължават да спортуват и да печелят награди. Само за пример ще ви дам, че сега нямам пред себе си точно кои деца през годините са печелили, но това са деца с аутизъм. Миналата година едно момиче от Варна, което стана шампионка на баскетбол на колички с отбора си. Имахме момче, което тренира футбол и печели награди с левкемия. Имахме една гимнастичка, която беше претърпяла със семейството си много така неприятна катастрофа и беше се наложил дълъг период на възстановяване и въпреки всичко тя се върна в залата, продължава да тренира и да печели медали. Преди няколко издания имахме едно дете в Киния, в триатлона също се състезава, което беше блъсната на пешеходна пътека, прибирайки се от тренировка и въпреки всичко стигна до медалите на републиканско ниво. Така че ето тези млади таланти, на които не се обръщат толкова внимание и не се знаят дори от обществото, слава Богу, при нас получават своята заслуга. Разбира се, не можем да обхванем всички, това е по едно дете на година награждаваме, но все пак даваме знак, че има и такива деца, на които не всичко им е окей, не всичко им е предоставено, те трябва да се борят не само с спорта, но и с живота си, така че на тях наистина им свалям шапка. Някак си естествено дойде и последния ми въпрос след това, което казахте. Какво си пожелавате за следващото издание? Повече таланти или повече внимание към тях? И двете. И двете, защото да, колкото и да си говорим, че е труден прехода от младежка към елита на спорта, трябва да имаме деца, които да отличаваме, трябва да имаме повече таланти, които да могат да се развиват след това и тук идва и повечето внимание, защото, както казах одеве, ако няма внимание, ако няма популяризация на тези деца, съответно и федерациите, и треньорите им, и клубовете им ще намират по-трудно средства, за да ги финансират. Знаете, колкото по-популярен е един спортист, толкова не че лесно се случват, но има по-голяма възможност да получиш някакво странично финансиране от фирми, от спонсори и така нататък. Така че пожелавам си и двете, да имаме таланти и да има интерес и внимание към тях. Като за финал да кажем, анкетата може да се гласува в нея до 18 декември. Да, точно така. От церемонията е на 5 януари. На 10 януари.
Просто сме оставили така малко, докато съберем гласовете, докато организираме церемонията. Винаги я правим през януари месец, именно заради това, за да избегнем шумотевицата на декември, когато има всякакви награждаваници, включително икари, спортист на годината, още много хиляди други, за да може единствено вниманието да е към младите. Януари месец няма почти нищо и да може те да получат своето така заслужено внимание. Затова избираме януари месец. Нека да се обърнем с един призив към зрителите. Ако искат наистина да се радват на постиженията на тези спортисти, нека да им обръщат и повече внимание, защото те имат нужда от него. Подкрепата е от значение. Пожелавам ви много подкрепа и все повече радости, защото вие го правите наистина с желание. Да, точно така е. Благодаря ви много за това гостуване. И аз благодаря. За нас беше чест и си запазиме правото да ви поканим отново вече. След церемонията. След церемонията, защото наистина ще е много интересно да разберем. Аз все още наистина не съм решила за кой да гласувам. Да, скоро трябва да решите. Малко остана. Отново ви благодаря. И аз благодаря. Благодаря ви и на вас за вниманието. Това беше поредното издание на подкаста на Топ Спорт без резерви. Аз бях Кити. Аз оставам Кити, а вие четете всичко най-интересно от света на спорта на topsport.bg. Подкастът се излъчва със съдействието на витаминни води на компанията за бутилиране на вода Михалково. Витаминните води на Михалково се произвеждат с изворна вода Михалково, чиста планинска вода от Родопите. 4 вкуса, натурални аромати, без съдържание на захари, подсладители, с стевия. Те са единствените витаминни води на българския пазар с съдържание на хром. Хромът допринася за поддържане на нормалните нива на глюкоза в кръвта и намалява риска от развитие на инсулинова резистентност и диабет тип 2, като подобрява ефективността на инсулина. Витаминните функционални напитки с 4 вкуса. Зелена ябълка и лимонена трева, манго и праскова, вишневи цвечета и бъзов цвят, боровинка и ванилия. Витаминните води на Михалково не са просто напитки. Те са начин на живот. Перфектни са за хора с активен динамичен ден, спортисти и любители на фитнеса, студенти и офис служители, които търсят свежа алтернатива на енергийните напитки. Всички, които искат да поддържат здравословен баланс без компромис с вкуса.